Няма нищо на тази земя, което да гори повече калории от влизането в студена вода. Не знам дали си чувал за историята на Майкъл Фелпс, когато е бил на Олимпийските игри в Бенджин. По време на тренировъчен ден е приемал по 10 000 калории на ден. И не защото режима му е бил такъв. Никой не приема по 10 000 калории на ден, това е почти невъзможно. Ти ще се пръснеш. Той го е правил, защото водата в басейна, в който е тренирал там, е била с 4 градуса по-ниска, отколкото водата в басейна, в който той по принцип тренира. Водата е 29 пъти по-термогенна от въздуха. Когато влезнем в студена вода, нашия черен дроб се паникьосва и наводнява кръвния поток с нещо, което е наречено протеин на студения шок. Тези протеини чистят тялото от свободните радикали и увеличават протеиновия синтез, както и възстановяването на мускулите до 4